Здравейте! Много се радвам, че е толкова пълна залата днес. Голям кеф в неделя в 3 часа да има толкова народ. И това го отдавам на филма, който ще гледаме, на моя приятел и колега Христо Димитров Хиндо и на продуцента Станимир Петров. Филма е много бургаски, много интимен и някак необичаен, тъй като става въпрос за една любов, която се развива в продължение на много години чрез писма. Приятно гледане! Христо Димитров Хиндо. Поздравления. Как стигнахте до историята? Това според мен е интересно. С едни нарисувани пликове. Това, което прочетох в тях е нещо, което в днешно време е много трудно да се види. Не, че го няма. И споделих с Хиндо, че съм попаднала в такава история, дали иска да направим нещо като филм. И оттам нататък... И оттам нататък е филма. Героите на филма, които са в залата, да станат един по един. Любов, тук ли си? Най-горе, виж каква голяма охрана имам да ме държи. Йони, тук ли е? Сега това се решава. Те писма да попаднат в ръцете на човек като Весо, който пък от тази нежна, интимна, лична история да превърне в изкуство и да се вика и в дълговечност и в световна работа, нали? Всички тези писма поеха по света. В филма няма нищо критично, няма нищо изобличаващо, никога не изобличаваме, напротив, в филма само прилива от доброта, нежност и дай Боже да сетите такова нещо. Тази картина, дето е на плаката, която правите, е една хартиена лодка с един рибар, който нарисувана върху плика. И днес сутринта, гледайки си мисля, викам, ако този рибар е някой член от семейството, да допускам дядо Мишилови, ако фане златната рибка, той има ли какво да поиска от нея за своето семейство? Какво тя повече може да му даде от това, което те имат? Златните рибки ни раздават доброта, ни раздават любов, ни раздават такива работи. А другото е като нищожно сравнение с това, което тези хора носят. И с което, вероятно, по някакъв начин, в добрия смисъл на думата, вълбъчка и вас. Поне мен винаги по този начин ми действа. И сега виждате, че съм разчувстван при това. Това не се играе, не се... Благодаря на всички, Злата, като гледаме. Благодаря на този човек до мене, който покриваше всички луфтови. Ако този филм по някакъв начин ви е докоснал, нищо не преча пък да вземете един бял лист хартия, да напишете едно писмо до близък човек. Вярвайте ми, много ще се зарадва получателите.